в цените на квадрат за груб строеж, защото никой не може да ти каже точна цена на квадрат. Парцела е много важен, както и проектантския екип е много важен за определенето на цената. Към този случай тук с тази къщичка, парцел има почти 30 см денивелация. Ние се намираме в Благоевград. Ние сме проектирали, ние я изпълняваме. Имаме 1, 2, 3, 4, 5 семетръсни шайби, една аглова, която са си две направо, без градова плоча. Заливката е на две нива с стълбички. Основите са 1,60. Това е бюджетен вариант къща. Тази къща, грубия строеж, излиза около 40 000 евро. Спести човека от покрив. Въпреки нашите съвети, къщата да си има покрив, той реши да е после покрив. Покрива не е само буклуджарник. Покрива е един буфер от въздух, който поема температурните разлики. Тази къща сме се хванали на баз, че до една година ще има покрив. Иначе, ето почнахме с тухлите. Тухлите са гръцки, пак по избор на клиента. Гониме все пак бюджетен вариант. Но говорихме за цената. Най-определящото за стойността на една сграда, дали ще е едноетажна, двоетажна, триетажна, без значение, е на първо място парцела и на второ място проектантски екип. Не избирате най-евтините проектанти, а проектанти, които ще ви обърнат внимание, защото може да ви излезне доста солено. Друго, за денивелацията. Какво може да кажем? При голяма денивелация има една къща такава, ще снимаме и нея. Компенсираме с подпорни стени, компенсираме с гаражи, мазета, което оскъпява адски много. Ние имаме 250 метра горе-долу на следващата къща, която ще снимам подпорни стени. Най-високата е 7,50 метра, най-ниската е 2,75, мисля, че. Там имахме и допълващо застрояване по член 154, човека реши да си разшири сградата, но това са подробности. Това е 85 квадрата при равен парцел. Мисля, че съм ви ориентирал. Парцела си е собствен. При този парцел, къщата, ако беше 150 квадрата, до 150 квадрата, защото там е границата между едноетажна и двоетажна. Хората си мислят, че едноетажните излизат по-евтино. Точно границата е 130-150 квадрата, вече над 150 квадрата двоетажната излиза по-евтино. При този парцел, както е собствен, къща около 150 квадрата ще да излезне към 65 000 евро. С основите му, с шайбите му, без компромиси. При парцела, когато е собствен, по-бюджетно да е двоетажна. Тя ще да излезне горе-долу плюс-минус 5000 евро. Така че мисля, че съм бил полезен. Видеото не е с рекламна цел, т.е. информативна. И аз почвам да разтоварам този камион. Часът е 1,15. Сигурно е 38-40 градуса. Абе, забавна работа. Чистиме, подреждаме. Утре пак.